Първо, аз всяка сутрин около 7.30 излизам с детето си, за да го заведа на детска ясла. И след това отивам на работа. Господина ни пресрещна ето тук на тази пешеходна пътека, при което се качи в колата на предната дясна седалка и извади от пазвата си шише с течност, която е примес между дизел и бензин, и започна да ме полива мен, при което се обърна да полива детето. Аз се опитах да му попреча до някаква степен и след това излязох от колата, когато вече течността беше излята цялата вътре, по таблото, по седалките, върху мен и върху детето ми. Той през цялото време ни се закамваше, че ще ни запали, ще ни изгори живи. Той така или иначе щял да влиза в затвора и щял да ни излежи. Той има ограничителна заповед, да, издадена на 11 януари тази година. Според мен той го е направил под влиянието на наркотични вещества и има някакви психични отклонения. Това здраво мислещ човек няма да го направи. Да, ние бяхме заедно близо 5 години. Да, имали сме доста случаи на когато ми е посягал, когато ме е удрял, дори пред детето, но аз бях с него от страх, за да не се случи точно това, което се случи преди няколко дни. Шока, който преживях онзи ден, мога да кажа, че ще го забравя, но в момента ми е притеснено и се страхува много дали той няма да бъде пуснат и да бъде на свобода. Защото ще го направи отново, дори може да се стигне до фатален край.